През горещия август столичани ще имат възможността да се потопят в атмосферата от времената, когато автокиното е било хит в щатите. От днес, всяка вечер до края на месеца ще се излъчва различно заглавие на любим български или холивудски филм. В програмата са включени и европейски ленти от София Филм Фест. От 10 до 14 пък ще има анимационни прожекции за мълчуганите. Атракцията се помещава на паркинга на един от големите търговски центрове в София. Тук събираме до 80 автомобила, което нали, по двама души в автомобил прави около 160 души, които могат да гледат прожекциите. Ние се стараеме, подреждаме автомобилите спрямо марката, височината и колко души са вътре в тях. По някой път идват 3 или 4 души, група приятели в автомобила и казват, о, не искаме сме най-отпреде. Обаче ние им казваме, преди виждат само когато са по двама души, съответно трябва да бъдете след четвърти ред и така ние нагласяваме индивидуално всяка една от колите. И всеки вижда. И всеки вижда добре. Автокиното се състои от голям външен филмов екран с размери 10 на 5 метра и операторска кабина. С цел посетителите да могат да се насладят на филмите в уединение и комфорта на своите автомобили. Като класическото американско кино, хората настройват радиото на съответната частота, която е изписана на екрана и могат да чуват. Емоцията наистина е неповторима, защото си в компанията на любими хора или приятели, в своя автомобил, можеш да си консумираш каквото си пожелаеш, можеш да обсъждаш филма, да си приказваш, няма някой кой да те притеснява. Ако си с любимия човек, можеш нали, да му обърнеш внимание. Общо взето е една емоция, която човек според мен трябва да изживее. Автокиното това лято ще обиколи също Пловдив и Бургас.